Бириш вече, спяли, за вас. Какво представяте за кламар или как сказат? Бирит баклава ли? Бирит баклава ли? Бирит баклава ли е това? Да. Добре, за мен е един кламар, така. И два шведски. Какво шведски? Грейфурт или златен? Грейфурт. За вас златен е. И два кламара или един? Искаш ли това? Един. Остане унази нашата любов.